И здравейте, белки! Аз съм Тони и днес ще ви покажем някои странности в моя живот. Първо, аз ходя на песна, какво разнообразя. Прогледам Карибски пирати. Така може да се каже. И така сега ще записвам предизвикателство, но трябва само да си взема телефона. И сега се... И така отново се върнахме и ето ми го телефона. И да видим какво е предизвикателството. И така, първото ни предизвикателство е... Чакай. Не. Първото ни предизвикателство е да ядем сол и ще се върна, когато намеря сол. И така отново се върнахме и ще ядем сол. Пиратството само по себе си става справедлива кауза. Господин Търнар. И сега се върнам само да си... И така, следващото предизвикателство е да ядем канила. Така ето е канилата. Така, ще завършим. Мисля, че и за края на епизода и чао!